Assassin Sergeant! Let's fight, bitch! Така. Тук обаче е много тясно за тия големи чудеса! В смисъл, това е unreal! То стирчето направо си полетя! Не, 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 не! Опа, Евелинка! Ай! Не знай, че си ти. Сори, мен. Ти е отново мамият! Като не падат на дълбоко, излизат е як. Ха-ха! Връщат се. Добре, аз обаче няма да им простия. Давай! Давай, путайте го! О, боже, тук ще има 3 часа блъскане са. Хи-хи! Падна в дълбокото, найс. Така, надали ще успея да се върне, не знам. Оу! Айде! Ох, и нашия падна обаче. Тия нещо слизат. Бийте се, бийте се! Ох, той го препляска. Хи-хи-хи! Фарчето умря. Окей, помощ обаче. Не мога да изляза от тук. Помощ! Мале! Заклещен съм, фада! Оу, шит. Оу, шит. Ами... Не! Не! Само и умрях! What the fuck, брат! Ало, обърни ми внимание. Кажи, брат, ти нищо не си писал. Оферта ли е да минавам с това? О. Май не е много оферта. Това е по-слабо от инсърджента. Мисля. Охо, един от тяхните вече се хвърча. Ами, хазарта ти вече не си съпрял, но... Писаха ми, не съм го видял. Помощ! Уоу, не, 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 не! Дееем! Дениел! Газ, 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 няма да успея, няма да успея. Няма да успея да стигна. Имаме една минута. Really, nigga. За една минута, пичове, ще успея ли? Аз не вярвам. Не, няма смисъл да бягам. Два удара! Отново! What the fuck? Крадеца се е зобал. Ще фанеш диабет, няма спокойно мен. Аз изядох сигурно 20 бомбона вече ти. О, давай! Да, остави ми го, остави ми го, искам го. Искам го за себе си! Не, асистент! Кой за тя? Някой от нашите за тя.
fuck, тоя пич се телепортва! Тежък телепорт! Дайте файра, дайте файра! Е, не успях! Добре! Крадецът тръгна да бяга. Не мога да скача! Фак ще ме убият! Той тръгна да бяга. Но аз се назобах. Сега, топич тук. Опа! Топич тук, трябва да бъде пребит! И аз го убих! Сука, блед, пауър! И от мен да има! Мерси, чира мен, лъв за теб! Така, той ще се върне. Но няма да бъде жив, за да се върне. Да! Той даже го кикна. Ха-ха! Раунд уинър! Ами не... Искам инсърджента! Добре, вътре съм. Леле, пак бутнах наша малко така. Е, това е дървото спаси или каквото е там. Не, Спартак! Мале, как ще ти спадне? Оу! Падай! Там тежко се бият. Помощ за крадеца! Добре, бихме ги, бихме ги, бихме ги! Цака се завърна от някъде си. Когато лампата стане на дърво. Е, дървена лампа е. Смисъл, основата е дървена, като гледам. Те отдясно не са дървени. Не го видях. Не! Давайте, давайте! Нещо не се получава тука шибането. Не! Оставям те, как така да му оставяш? Леле, и Велинката загина. Стигаме, както печелихме, така и сега ще загубим ли, Влад? Няма да те бутам, бутай ме, бе, брат.
Ще успеем ли да го бутнем така, не? Дай да избутаме куцака. О, наша се завърна, обаче дали ще оживее. Сега ще видим. Дай, тя ще участва. Ох, добре. Мъжки бой. Слизайте. Това ми харесва. Да видим дали някой ще дойде. Прецакане. Луди, тук ще умря. Тежко бяхме прецакани. Сакво. Следва бой. Да видим. Той не може да се качи. Леле, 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 леле. Как му без един удар? What the fuck, mate? Стига! Значи това е... Не знам. Както съм от фул кръв. Бау! Игра, вече отговорих на този въпрос. В YouTube, например. А, тук 132, дайте да го избутаме. Дайте да го избутаме, тук са двама. О-оу! Спартака ни замина обаче. Много хора успяха да загинат. Фак. Ай, то загина. Айди, той я загина! Айди, той я загина! Опа, опа, опа! Айди, куцачето, мале! Разтърбушихме ги! Стой сега да го смажа. Стой неговата семка. Смажи го, бе! А така, животно! Браво! 40 мерзина, вчера мен лъв за теб. Тука тежко ги размазахме. Няма какво да се каже. Дали ще успеят да се върнат, не знам. Обаче аз ще ходя да ги чакам. Ако успеят случайно да бъдат размазани. Така, ето го. Мой си. Изчезна. Изчезна. Не му стигна време. Не го. То рано трябва да си тук, за да си парената. Fail the week. Искам да скоча. Искам да скоча. Чакай, чакай, игра не свършвай. Не, не.
не успях да скоча. Мачо, Инър!